7 милиарда сме на тази планета, толкова наброява човечеството на днешна дата и почти няма шанс с този прираст на популацията на хората да бъде укротен, докато не стигнем 9 милиарда. Очевидно е, че имаме нужда от ресурси, но очевидно, че с набавянето на тези ресурси сме в един постоянен конфликт с планетата, на която живеем и все по-често поставяме на карта шансовете да оцелеем изобщо като цивилизация. Добивната индустрия е един от основните конфликти, с които се сблъскваме в работата си. В един идеален свят, в който хората живеят в хармония с природата, би трябвало да експлоатираме ресурсите и да използваме ресурсите по ето този начин, така че те да могат да бъдат използвани отново и отново. И на практика да нямаме добив на нови суровини и създаване на тези екологични конфликти, за които ще говорим в следващите слайдове. Ресурсите в тази идеална икономика, наречена кръгова икономика, са разделени на два потока. Единият поток е така наречената техносфера, където всички суровини, с които природата не може да работи като биоразградим отпадък, т.е. да се ги върне в нейните естествени цикли, се запазват с максимално високо качество и се използват отново и отново. Като имаме всички етапи, за които, пак казвам, в пета лекция ще научите много повече, от типа на минимизиране на това, което произвеждаме неща, които са с високо качество, т.е. не всички тези неща за еднократна употреба, които имаме, и неща, които после не могат да бъдат преработени. И оставяме суровините така, че в момента, в който се износи един продукт, да можем лесно и безпроблемно да го разглобим, рециклираме и превърнем отново в полезна суровина за това, което имаме нужда като цивилизация. В същото време всичко, което е биоразградим отпадък, можем да го върнем спокойно на природата, тя работи с него, преработва го и го връща сама обратно в цикъла на живота, за да го превърне отново в храна, дървесина, материал, всичко, което ние имаме нужда, което е естествен продукт, а не продукт на синтетичната промишленост. Какво всъщност представлява икономиката в момента? Айде, нали, имаме все пак някакви наченки, някои страни се справят и доста добре с стремежа си към кръгова икономика, но като цяло икономиката на света следва така наречения линеен модел. Това е модел, в който ние извличаме някаква суровина, било то нали, някакъв метал, който после използваме за създаването на продукти, или дори нали, материалите, които ни дава живота, като да кажем преексплоатация на световните океани, без да ги оставяме те по някакъв начин да се възстановят. Като цяло извличаме суровината, тя се превръща в сурови материали, превръща се в продукти, които после консумираме и всичко това отива на бунището. Всичко е смесено, няма разделяне, няма възможност за удобно рециклиране. Тези материали се затрупват под пластове и пластове. Някои от голяма част от тези материали завършват в световните океани. Пак пета лекция ще говори много повече за това нещо, но като цяло се създава една такава система, в която имаме начало и край и ние не можем да използваме отново и отново продуктите. До какво всъщност води минната дейност? Имаме така, редица хора, които защитават модела на евтин добив на суровини. Този добив е евтин към днешна дата, не защото имаме някакви перфектни процеси, които позволяват едновременно да опазваме околната среда и да добиваме всичко, от което имаме нужда. Това, което виждате като материал за производство на телефоните ни, за производство на тази мултимедия, на всичко, което ни заобикаля. Понякога виждаме съвсем малко материал, но изчислено тези 70 пъти повече отпадъци, генерирани за производство на вашия телефон, при един телефон от 120 грама, означава, че ние имаме някъде около 9 кг отпадъци и вредни продукти, които са генерирани за създаването на този продукт. Започна с добив на една много ключова суровина, мед. Защо медта е ключова? Медта се смята за суровина, която едва ли не
до някъде показател за стандарта и нивото, до което е достигнала една държава. Тя е един от търговията със мед и използването на мед, така да се каже, се дори е индикатор за развитието на дадена страна. Колкото по-развита една страна, се смята, че толкова повече използва мед. В следващото десетилетие ще се сблъскаме с ситуация, в която ни трябва много по-голямо количество мед. Това вероятно ръста на търсене на световните пазари ще нарасне с около 30% и това е лесно обяснимо заради нарастването на електрическата мобилност. За двигателите на електромобилите, които навлизат все повече и повече, трябват големи количества мед. За сега няма друга основна технология, която да е изместила мета или която да е довела до нужда от намаляване. И се надяваме, че технологиите ще се развиват и ще се намери нещо, което ще ни позволи да имаме нужда от по-малко количество мед. До тогава обаче единственият изход е, каквото сме използвали, да си го върнем и да го рециклираме. Съвременният начин обаче на добиване на този ресурс е следния. Имаме разпрашаване на милиони и милиарди тонове скала, в които се съдържа някакъв малък процент от този ресурс. А в резултат обаче имаме освобождаване на един куп други вредни елементи, които обикновено съпътстват въпросната руда. Такива елементи могат да бъдат кадми, арсен. Повечето от тези руди са доста комплексни, съдържат в себе си и много други материали, някои от които са ценни, някои от които обаче са съвсем голям проблем за производството. Само за сравнение, мината Челопеч разрушава около 2,5 милиона тона скала годишно. Единственото, което имаме като перспектива пред себе си, е ръст на това производство и търсене през следващите години и също така изчерпване на тези мини и залежи, които са долу-горе, както индустрията би ги определила, като по-чисти и нуждата от това човечеството преминава към все по-мръсни и по-мръсни залежи. Тези в Челопеч. Един ресурс, който е изключително спорен, спорен е от наша гледна точка, за добива на един тон злато по съвременни технологии, средно е необходимо да разпрашите около 520 000 тона скала. Само за сравнение, един тон желязо се добива след разпрашаване на около 10 тона скала. В същото време това е ресурс, който ако добива е изключително и само злато, представлява нещо, което служи само за натрупване на богатство, за инвестиционен материал, който отлежава в трезорите. Въглища, вие вероятно ще говорите още доста по време на лекциите за енергетика, за това какво оставя след себе си производство на енергия от въглища и ядрената енергия, но самият добив също заслужава да му се обърне сериозно внимание. Знаете ли коя е най-голямата мина в България? Бобов дол. Трите Марици. Тецове. Да. Марица Исток, мини Марица Исток. Всъщност е една огромна лигнитна мина, която захранва най-големите тецове в България, а от въглища страната ни добива около 50% от енергията, от електроенергията, която използваме. Тази снимка трябва да е от мини Марица Изток, но не мога да кажа, защото просто си я изтеглих от интернет, иначе ние имаме доста архиви от тези места също. Мини Марица Изток се простират на територия от 240 квадратни километра. И това е в сърцето на България всъщност. Някои от най-плодородните земи са засегнати от това производство. Производството става все по-неконкурентно и може би след 10-15 години ще видим процес на постепенно отмиране на производство на този тип енергия с все по-голямото навлизане на възобновяеми енергийни източници. И най-вероятно всъщност тази огромна рана, която е в средата на България, за която пак много малко хора си дават сметка, ще остане така незатворена поколение и столетия наред, защото няма да има средства, с които да бъде нормално рекултивиран. Добив на уран. Много хора пак си мислят, че това да имаме оперираща
ядрена индустрия е нещо много хубаво, почти без никакви емисии. Нали, слагате там едно килце уран в ядрения реактор и той си работи месеци наред, безпроблемно, чудесно, без абсолютно никакъв ефект върху околната среда. Добива обаче на уран е нещо ужасяващо. Всичко това коства ужасно много енергия, ужасно много изкопаеми горива за всички тези машини, които работят в миите, и ужасно много енергия и токсични производства, свързани с цялата преработка, докато този материал стигне до реално до атомната централа. А може да проследите, има доста интересни статии в интернет, които могат да ви разкажат за целият този път на урана и за това какво се случва с зле затворени уранови мини. България има много тежко наследство в това отношение. Тук София цялата лежи върху едно ураново поле, където към Бухово, например, има изключително зле рекултивирани, така да се кажете, на практика просто са изоставени уранови мини. Надолу към Сандански има купища такива, в Родопите, и всички тези места са просто едни болващи проблеми и отрови за околните хора. Това, което не се знае много, има добавка само за най-добре рекултивираните уранови мини около Кресна, е, че пясъка от около мините се ползва за строежа на магистралите и автомагистрала Струма и други пътища. И ако отидете с Гайгъл брояч, видите за какво става дума. Това са едни мои снимки от 2009 година, когато аз работех все още за CBN Coach Network и една коалиция от неправителствени, екологични и разви и девелопмент, както се произвежда, организации. Наблюдавахме, така да се каже, действията на Европейската инвестиционна банка. По-нататък ще дойде и модула за обществени средства. Но като цяло това беше нашата задача, да следим какво прави Европейската инвестиционна банка, която е банката на Европейския съюз и разполага с нашите обществени средства. Тя ги влага, да следим какво правят извън Европейския съюз. Това е един от проектите, които те са финансирали. Ако видите, имаше едно предположение откъде идват ресурсите в телефона. Някой каза Азия. Мед се произвежда изключително много в Латинска Америка и в Африка. Замбия е на 8-о място в производство на мед в света и може би на първо или второ в Африка. Има, ако видите картата на Замбия, в северната част има една част, която провинция, която се казва The Copper Belt. Тоест, това е една голяма територия, осеяна с мини за добив на цветни метали, злато включително. Тя граничи с Конго, Демократична република Конго, в големи кавички. И там ще намерите всякакви компании от Австралия, Канада, Индия, Китай, откъдето си поискате. Това е един просто пример да видите какво се случва на място. Европейската инвестиционна банка твърдеше колко чисто е всичко. На място ние намерихме, и това е тяхното местно КЦМЕ, комбината за преработка на цветни метали, който е може би най-големия в Африка. И той е по средата на едно градче и на съвсем близко разстояние до две малки. Аз лично, когато бях там, бях мега депресирана, защото ти не можеш да дишаш. Реално серния диоксид, който се отделя, тук така те задушава. Видяхте децата, училищата, които са съвсем в близост. И това, което ние не виждаме, е много повече от това, което виждаме. По-нататък ще говорите пак с Геннадий и за, той вече спомена, за плащането на данъци. Това е един огромен проблем.
поради така нареченото колониално минало на всички тези страни и поради това, че те нямат достатъчно силни правителства, които да се борят за техните права, може да... Това е резултата, който се получава. Пътя, по който вървят камионите, не се поправя по никакъв начин от компанията, се поправят деца, които ги запълват с пясък и молят за пари за тази услуга. И така, ще спра до тук, като филма, който направиха едни френски журналисти, беше много силно дискутиран. Той започна от нашата кампания, която беше не само няколко неправителствени организации международни. Оттам това се пое от други, много други, като Christian Aid, Tax Justice Network и доста други много по-големи мрежи от нашите. Включиха се журналисти, местните хора също така се включиха и някакси стана доста голяма мобилизация. За съжаление, наскоро четох новини, че поради отново добрите цени се започват нови инвестиции и в общи линии няма кой знае каква голяма промяна за хората на местно ниво, но все пак имаше някакви компенсации, които те успяха да получат. И така, още нещо, което исках да добавя към презентацията на Гената, беше за един друг ресурс, за който по-нататък също ще говори. Предполагам, това е палмовото масло, олио или не знам как се превежда на български, който повечето хора си мислят, че отива само в храните, навсякъде може да го намерите. Но той отива също и за биогориво и голям процент, много по-голям процент всъщност отива за биогориво. И това има един много силен отпечатък върху страни като Индонезия, Малайзия, Папуа Ню Гини, и така нататък. Това е просто в скоби допълнение към друг ресурс.